труд. И почваме... Днес сме с Яни и сега отиваме да си намерим работа. Можеш да вземеш моята кола. Забравих какво ще кажа. Сега, както казах, ще си намерим работа. Виждате, сега е по-добре, защото държа телефона с селфи стика и се вижда само екрана. Ало. И хора, ако можехме да играем онлайн, щяхме, но PlayStation е хакнат, както казвам в Кетча 2016, ако някой го е гледал. Как се казваше Кое? Сега хора е малко по-добре, нали? Защото се вижда само екрана. В началото мисля, че казах, че отиваме да си намерим работа. Да, казах. Таксито ли ще му гепиш? Къде се вади с оръжие? За какво ти оръжие? Абе. Янчо. На кой ще звъниш? Аз па на таксито да му се навиди от цигани. Цъкни кръгчето. Окей. Взимаме таксито. Какво показва отгоре да натисне? L3. Как? Hey, what you got, dispatch? This is dispatch. I got a job going right now. Oh yeah, I'll take that one. Сега трябва да ходиш по сина. Да. И сега ще видиш как ще ми даде пари. Колко пари като го заведа? Направо $200. Или 300 или 70. Ето е тук, наблизко бил. Ето го. Окей, качвай се, брат. Сега ще ни дават пари. Това е работа за изкарване. Батко ми така изкара 1000 евро. Има за всичко, за оръжие. Таксито трябва да си го приберем при нашата кола в гаража. Такива... та музика сега ще слушам. Иначе ще ни развали работата. Чули? Давай така там. И трябва малко да спазваш законите, да не се качаш на това. По-леко да не слезе ония. Няма да слезе. Колко далече, той ще ми даде към 300 евро си. Чак толкова не. Според теб 200 ще ми даде ли? Според теб 200, според мен да. Не, чак толкова. Окей, ще видиш. Да видим. Аз не знам колко ще ми даде, ама според мен ще са по-малко от 200. Дари, той го затиснах нарочно да стане от колата. Сега ще виж, леле, колко е. Ама към 50-60 евро ще ми даде. Толкова далече. Ти каза първо 200 евро, сега ще видим.
Thank you, брат. 25. Тотал 186, ама не са 200. Цъкни yes. Цъкни. Сега цъкни L3. Да ходим за следващи. Аре, отивай. Давай. L3. Ти си я спря. Давай пак. Чакай. После не цъкай пак L3. 5 минути е клипа. То клип най-вече ще изкарваме пари, в другите клипове ще правим нещо много яко. Виждате както виждате 226 евро имаме. Бая пари имаме. Аз не можех в началото да си изкарвам пари, не знаех как да си намеря работа. Да, той имаше 20. Колко евро имаше от началото? 0 започнах. Нали, то всеки започва с 0 евро. Ама аз ще започна на PlayStation на бързо, защото нали знам работа. Значи взимаш такси и почваш да... Те видяха хората. Хората видяха как са такова. И то ще яде около толкова пари. Не е толкова далече, как ти... Аз си казах към 200 евро, някъде там. По бая пари ни даде като за 1 миля. Па. Това не е малко, това си... Сега сигурно и за това... 2 километра. Да, 2 километра много повече. 1 миля е горе-долу 2 километра. А като помислиш, че бяха миля 86... Не се знае колко бензин има. Иначе, като свърши бензин... Това е жълтото май бензина. Това е жълто. Долу на картата, виждаш ли го? Тук. Така. Това не е бензин, за едно. И бензина е за едно друго нещо. Не, това е бензин, къде ни покажат. 12, 11, 10. Хора, стигна... тук има една мисия за Майкъл. Чакай сега. Дай малко напред. Тук. Това даде ли ни пари? Ма ние не сме го закарали. Нали трябва да го закараш как? Взимаш човека, закараш. Майко, тази ще ни даде поне 300 кинта. $300. $300 съм към български 400 лева. Да бе, $300. Това са 700 лева в България. Ако играта беше България и ти даваха евро тия. Не може да не дават български. Не, ако примерно може да идеш в друга държава. Виж колко път е до там. Много. Лили, колко много, направо към 300-400 евро. Да бе, много пари. Много пари, бе. Долара, не евро. Сега. Сега като стигнем до там, ще спираме клипа. Защото вече е 8 минути. Хубава работа, нали? Ама ако си пожарникар или доктор, ще ти дава много повече. Знам, ама с месец. То сигурно на месец си дава поне 10 бона. Но тук така, на месец, ако работиш, знаеш колко пари. Ама и тук може да пътува за море. Знае какво ще правя. Давай газ. Нали викаше, че не работи с селфито? Не, аз просто само го държа, защото ми е по-лесно. И се вижда само екрана. Да, давай. Не. Това беше майка ми, хора. Сега ще забръмчи нещо. Спокойно. Компресор се. Да, ще забръмчи, ама спокойно. Не знам дали ще се чува много добре. Ама все пак... Тази GTA 5 е много яка игра. Не знаете. Чакам. Леле, Иво, виж тук колко колездачи има.
О, видяхте хора как скочихме. Това е ниска. Дай малко газ да стигнем по-бързо. Ми давам до края. Путя на нагоре сте Иво според теб как? Вижте. Има още малко по-само. Ще имаме да си ядеме, да си правим какво си искаме, нали? Къде? Тук като в са играта, да. парите. Трябва да си купим и кола. Давай, Ще купим такова. гараж. Не, ще си купим Зенторно или Адер. Моторите са много ефтини. Към Аз не съм 6-5 си- евро. 6-5 евро. Да. 6000 евро. 6 евро. Има и 5 6 евро за мотор. Янчо с брака пъти. не. Не, Сигурно, банан. сигурно до морето мога да го закарам. Май ще го закарам до морето, може би. Нали? Нали ще ни даде пари? Това не е. Това и е жена. Малко по-леко по тия надолнища, че е опасно. Нали, бате? Яни не е много добър шофьор, ама е по-добър от мене. Да, бе, не е добре. В смисъл в играта не е. Почти Иначе стигнахме. имам АТВ. Да, иначе той има АТВ и една тротинет, където се води като скутер. Имаме скутер на село. Са хора. Стигаме да видим колко пари ще ни даде хора. Кой ще И ще спираме клипа. там. Сега ще видим колко пари да даде. Тая... Та трябва да я буснем. Еми да, сега трябва да буснем, защото... Мъни, бързо отивай за мъни. Пари, бе! Тя ми даде пари. Не, ти ги е дала. Не, ти ги е дала, трябва да я ограбиш. Убия. Къде ги парите? Убия. Къде отиде тая? Ми избяга ти докато се сетиш, ето я. За тебе са били парите. За тебе са, не виждаш ли точката? А ти ми викаш, няма ги парите. Под колата са. Да, под колата си. Ето точно под колата са. Е там. Сега познай колко пари са. О, 329. Значи хора, спираме клипа. И пак ще правим, да знаем. Ама не се знае дали ще е тая вечер. Сигурно ние ще събираме още пари. Аз бях Шхеман Труд, с мен беше Яни. Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате и чао хора!